ще ходя при текара и пак ще закъснея за часа. Ако моето закъснение е равно на хикс, нейното е равно на 2 пъти хикс, моля отбележете. Това не е часа в математика, така е да се домашни. Аз си да дам обаче, може да остана случи още ако нещо пращате. Не може. И толкова ме боли главата. Не може. Светлината ме дразни. Не може. Домашните. Госпожо, нямам домашно, но аз съм невинна. Госпожо, с нощи в 12:30 ви изпратих имейл, но вие не ми отговорите. Отворете го, да отворете го. Ами, да говорим. Вижте какво пише в него. Това. Един е от мен. 12:31. Мил. Що прави дърге? Светлина. Господ! Трябва да ме спасите. Загубих си листчето. Да, Ако не го напиша, ще има 0. да, нали така? Затова моля да ми го пратите. Да. Ще ви чакам не повече от половин час. Защото Имам да правя проект във Фейсбук във Фейсбук. Е лека нощ. да, добра съм. Не ми отговорите на имейла и заради вас нямам домашно. Ще ви ги дам за утре. Не, много ви моля, госпожо, за утре не може. За утре имам да правя 3 теста, 2 проекта, 1 презентация, 2 куиза. За утре не може. Не може. Ама вие, госпожо, нямате ли сте работа? За какво са ни тия домашни? Вие, госпожо, не искате ли да излезете малко на кафе да се подпуснете? Не. Госпожо, гледайте навън да кафеят птичките само. Госпожо, вие откога не сте ходили на кино? Гледате ли последната версия на Frozen 2015? Много е яко. Слушайте само. Let it go! Не искате ли да ви заведе малко в синисите в съпътствие? Чухте ли, че Емануела отново има участие? Азис! Много е брутално. Госпожо, вие имате ли камина? Не. Значи, на всичките ми въпроси отговорите с не. Значи, дори вие не намирате смисъл в тези домашни. Вие само убивате дърветата. Заради вас един ден в Вселената ще настъпи истинска екологична катастрофа. Ще правите тест. А не може ли да отложим на 1 април, като например? Като например не може. Не може. Точно. Забира! Какво, госпожо? Ние не си пречим, ние само си помагаме. Забира! Ще станеш и го гледам. Госпожо, не. Аз познавам най-белисимия хирург, Чезарио Галфоне.
Светлина. Стигнах до 6-то ниво! Госпожо, може ли си анонимен речник? Нямам речник, какво написахте? А госпожо, може ли едната подтеза да ми е за Ахил, а другата да ми е за Хил? Не може, дай си. Още малко. Не, Една точка. не. И две запетайки. Госпожо. Написах перфектна теза. Що не се чете? Има много ети. Спокойно, госпожа, ще ви разшифровам. Значи, Много е. не е написано криво, ама аз ви казах, че е много дип. Значи, в Илиада ясно се набляга на как при зависимостта между човешката слабост и човешката сила едното провокира другото, а другото провокира първото, като двете се подкрепят взаимно, за да се разбере, че героят прави силни качества. Госпожо, трябва ще ви превежда. Ще ми преведеш? Да. На какъв език превеждаш да се? От български на български. Трябва да превеждаш от български на български. Госпожо, вие имате сериозен проблем. Вие. Аз. Да. Ние, ученици, всички ние, погледнете, говорим един съвременен, разбираем, лесно достъпен, символно-метафоричен, богат, бърз и ясен език, книжовен български език, който идва директно от чата. Вие говорите на един архаичен, остарял, еклектичен, древен, митологичен, неразбираем, трудно пишещ се език, който е един старобългарски език, на който са говорили още братята Кирил и Методий. Разликата е почти 13 века. Неразбирателството между поколенията е този мащаб. Така ще се разбират, да те говорят на различни езици. Госпожо, трябва малко да се по-съвремените, да се апдейтнете се. Никой не ги харесва такива ретарди. Нищо не знаеш. Пиша твой. Не, госпожо. Не. Изпитайте ни пак. Изпитайте ни пак. Не моля ви, госпожо. Да ги изпитам. Не, казах не. Цела весиля. Саша, видите как се изкарва лесна шестица. Ще я разбия направо. Да, чела съм Илиада 2 пъти. Един път на български, един път на старобългарски. Питайте какъв проблем? В първа песен Ахил се корумпира, когато вижда как Агамемнон му взима плененицата. Какво става? Къде? Появява се Парис. Игра като от грима на Парис. Хил.
и самотната си съпруга. И къде се среща? В забранената зона, Ага. на смокинята, на хейските боти. Не учи то. Какво е изобразено на втория кръг на щитата? Какво става в 22 песен Хектор дори не може да разбере какви са габаритите на един истински герой. Хектор се афектира, когато Ахил се филмира и започват да се гонят като потихотка, докато не направят 3 кръгчета. И тогава на Ахил му пада резюмето и изпада Хюго. Какво става в 24-та песен? Троянската война изпада в ретардация и Триан отива в стана на архейците, само за да се наяде и да се... Сега искам да ви опиша Ахил. Опиши ме. Лирическият герой физически е мъж. Той има мускулисто тяло и хъс. И позволява човешката му страна да излезе наяве. Не, изпитайте ме още. Всичко ще ви кажа. Всичко, да, въпроси. Моля да ви изпълня. Какви екзистенциални въпроси? След като прочетох Илиада, искам да ви кажа, благодарение на вас, искам да ви кажа, че в Илиада се поставя не само Омиров въпрос, защото е съвсем ясно, че Омир не е написал Илиада, но тя е написана в град Хекзамега и след това, освен Омиров въпрос, трябва да има и Илиадин въпрос. Също тази книга поставя страшно много екзистенциални въпроси, на които човечеството не е отговорило и до ден днешен. Първият екзистенциален въпрос е: носил ли е Ахил гашка? Боже, този въпрос е тъпно куче. Аз гледах
библическо отклонение, нека да продължа със своите открития. Има. Вие знаете ли всички каква е скоростта на Хил, когато преследва Хектор? Моля? Не. Значи, госпожа Малинка ни е казвала, че Ахил е бил изполин. Не съм казвала. Тя ни е казвала, че той е носил щит Не от съм, бе. злато и от очите му Абе, не съм, бе. се разлъчва огън. И това не съм. Значи, всички вие от физиката знаете, че скоростта е сакрална Скаларна. той е също е сакрална величина, като умножим масата на Хил по неговия ръст и затворим скобите, отваряме скобите, прибавяме масата на щита по неговия диаметър, затваряме скобите, прибавяме ускорението на полето на плодовете, ускорението на попътния вятър, като извадим ускорението от неблагоприятните метеорологични условия, се получава, че Ахил преследва Хектор със скорост равна на 2 пъти на скоростта на светлината. Сега няма да развие хюбрис, да те направо са разтопили лагерите. Госпожо, благодарение на вас, много щастлив, моля се, един истински гений. Но това не е всичко. Кога според вас е свършила Троянската война? Не, госпожа Малинка ни е казала, че в Илиада Троянската война не свършва. Според мен, Троянската война не е свършила и до днес, защото толкова много хубави елени и сърни има в тая земя. И надлужам да кажа, че тази книга Илиада е много яка. По-брутална даже и от война им взети заедно. Стига бе, то не се излага. Тихо. Стана беше ли напиша чистица на тебе, не? Моля! Моля! Госпожо, не ми достигат 200 за закуската с президента. Нима ще ме оставите да умра от глад? Госпожо, не са моги 200.